отворим заедно мърча на Лина. Пристигнаме в 5:30 и не съм я отваряла. Специално за да снимам, тъй че нека да го отворим и да го видим. Хора, отвори го. Нека да го отворим. Вай, се разплача. Това ми е първия мърч на някой инфлуенсър. И толкова много се радвам. И е на Лина. Хора, плача. Добре. Ето е картичката. Това го закачвам веднага. Плакат. Плакат е огромен, by the way. Окей, не очаквах, че ще е толкова голям. И блузата. Хора, вижте колко е голяма. Това е S размер. И си взех S размер да ми покрие панталонки. Сега не знам дали точно ще ми ги покрие. Но флей! Хора, не мога да повярвам. Има мърч. И то е на Лина. И е тениска. Толкова е мека материята, че аз дори не очаквах. Аз си мислех, че мога да позира даже. И лошото обаче, че това е стикер. И при пране може да се изтърка. Но толкова много ме кеф, че искам да си купя всички мърчове. И не се бързо да си изхарча всички пари. Моля. Еми така, пишете ми дали ви харесва. Бай!